И здравейте, приятели! И добре дошли в следващия епизод на Clash Masters. Аз съм Васил и днес ще направим един чест опенинг на един чест. И това е клан честа. Така, ето го. Отвориха го преди около 5-10 минути. Аз сега влизам и разбирам. Ще го отворим, ще съберем клан честа и това ще бъде епизода. Няма да е никаква поредица, просто разместих малко епизодите заради клан честа. Просто нямах търпение, исках да го отворя пред камера и стига да говоря, да не ви бавя, да започваме. Ох, моля се Legendary да има. Добре, 1620 голд. 10 от 10 е клан честа, да знаете. Просто сега ги дава на по-малки. 73 елитки. Дано да има нещо. Сега епик. Няма да е. Епик, 2 торнадота. Окей. Само да напишем нищо и на мен. Извинете. Така, време за краун честа. Така че имаме и чест лот, така че ще бъде... Наравно се падне някакъв хубав чест, по-хубаво. От слабият ми профил ми се падна Magical Chest. Добре, Сюизе, окей. Забравих да ви покажа дека. Той директно тръгва с трите мускетари. Нали, тук сега ще ги спрем. С нашите елити. Които са супер мъже. Къде го пуснах това рейдж, къде го пуснах. Просто ужас. Ужас. Добре, време е за нашият мега миньон. Той има лок, той го пусна на празно. Сега ще опитам да импровизирам. Добре, ще има чип демидж. Даже доста стабилен демидж. Така да си кажем. Добре, този магиосник сега ще го спрем с нашите мускетари. Тя е една мускетар, къде? Тук пускам гиганта за една луда защита. Колко съм тъп! Изведнъж се заблях в гиганта. И стана това. И няма му взимаме кулата. Кулата му остана на 14. Защо? Толкова е жесток играта. Така с мен. Спокоен. Спокоен съм. Сме готови за скармия. И пак си го мислахме. Толкова сме слаби. Ето. Добре, рип сме. Рип. Не сме рип. Няма да бъдем, защото сега пускаме пуша. Не, просто дай. Нищо не стана. Нищо. Ето с моите надежди нищо не става. Тая игра ма мрази. Този път сега ще го спра. Няма ми докоснеш кулата. Няма да ме барниш. Добре, готов с запа. Моля да няма изкармия. Къде го пуснахме? Значи... Лошо става тук. Добре, тук сме си рип просто. Да, good game, pitch. Good game. Добре, като за първа игра става. И без това от този профил не игра и този профил ще се раздава в крайна сметка. С една дума букуци. Падат се букуци и на мене.
Ха. Кажете хай на опа YouTube. Добре, 2014 година доста отдавна мина. 8 срещу 8. Ето го и нашият пуш. Добре, той ни тръгва слава. Аз ще му тръгна пък така. И сега само да ми заради ето този спич или правим просто така. Добре, той сега няма елексир и нашият бон се справи с 2 удара, но не изцяло такова. Дай бързо. Браво, мега миньоне. Трябва да убиш тази лава. Добре, магиосник, ще опитаме, като започне да трябва. Добре, лава пуповете тръгнаха към скелетън армито и тук просто справят някакъв такъв демидж чип. Ще пусна москитара за по-насигурно, защото елитките пуснали ги и може да израси някоя скармия. Дай! Браво, бе! Опа! Ами сега. Ред, тук може би нашето кое е рип. Да, рип е. Нищо. Не е проблем. Стоя, мисля, че ще се справим. Добре, браво, отивайте по москитара. Браво. Сега е време за пуша. Запа, готов са Запа? Пусните? Защо не пускаш, бе, брат? Рип втора кола. Буф. И буф. И тук може би ще приключи битката. Просто наблюдайте как си отиваше кулата. Какво такова, брат? Silver chest. Хай, YouTube. Един пич каза хай, YouTube. Банер 4. Добре, тук малко по-сложни карти ни пуснаха. Сега правим така. Готови за скелетен арми? Да. Къде го пускам този зап? Оле, малките миньони са му на 10 левел. Просто опустошиха нашата кола. Всичко му е почти на 10. Готов? Буф! Тая кола май се рипва. Охо, тук стана доста гадничко. Добре, колата му стана на 46. Тая игра ме мрази, бе. Просто си ме мрази толкова откровено си го казва. Някой ден ще ви покажа Private сервер с новите карти, ако искате. Може да пишете долу в коментарите, ако искате Private сервер. Аз просто ще си пусна линка, за да може да си го изтеглите, за да няма сърдене на колкото си там лайка. Защото така направиха The Clashers. Малко скелече, как го уби? Скелече. Не мога да му взима колата. Защо? Просто рип.
Айде бе, Мега Миньон, що си толкова слаб? Но се досвам. Този клип е доста нервен. Пет коронки. Пет коронки само събрахме. 5 коронки. Вижте кой им прави впечатление, приятели. Имаме всички карти до арена 7. Ето вижте. 52 от 67. Вижте, само тези, които нямаме. Legendary. Само от арена 8 нямаме 1, 2, 3. Това от арена 9, от арена 8. Колко карти нямаме? 5 карти нямаме. И останалото Legendary. Да броим и Executioner, но не сме 9 арена. Добре. Само да напиша. Така. Нека продължим с събирането на Crown Chest. Да се молим да се падне някой Legendary, ще сме много щастливи. Както знаете, или пък може би някой от вас не знаят, имаме Facebook страница. Може да ни я харесате. Линк ще има долу в описанието. Добре. Усещам, че ще има спарки. Добре, взехме му кулата. Усещам спарки. Ко? Не. Да. Айсузърто е едно и също. Той ни взе кулата и ние. Добре. Толкова ли съм слаби елит барберените, че да умират от Fire Spirit? Трябва да ги реквествам да ги вдигам. Този епизод ще бъде малко по-дълъг. Къде го пуснах назад? Не пускай запа, каквото и да става. Тая игра я мразя. Ето. Ядосвам се много. Те елит барберени много са ги опнали на... Те си ги опнаха от последния апдейт. Направиха ги супер опа. Затова вече всеки играе с елит. Браво! 2 уизарда и... Кой ва кефи повече? Също така може да пишете и в коментарите кой от всички уизарди ви харесва. Обикновения, електро или айсузър. Какво правя? Тя... С какво ми взе колата с зап? Тя на колко ми беше останала? Добре. Гледайте само, сега ще бъде много яко, ако стане... Тъпа няма да стане нищо, те набият просто. Много съм слаб. Последна битка трябва да го взема на макс тълпит. Чарате да видим какво имаме за апгрейд. Торнадо. Добре. Юри де Йох. Някакво много странно име. Добре, трябва да бием до 7 левел. Ако не го бием... Какво правим? Оставям Clash Royale. Giant Skeleton. Сега го измисли. Дай по-бързо елитки, дайте по-бързо.
Няма стане нищо. Пак отидахте на човен скелет, нали бе? Толкова ли е нечестна тази игра с мене, бе? Браво, и просто сме риб. Аре, поне да го бием, да се съберем краун честа. Ще е хубаво, ако го бием. Пускаме мускетарката пък. Браво, пусни го, да, пускай си оттам, да, добре. Правим така. Сега се опитаме с един много велик пуш. С опнатите елитки. Къде отивате, бе? Къде отивате, бе? Къде, бе? Гледай, те само лизнаха тая кой. Умирайте, бе. Най-хубаво ще... Да, бе, много ще е хубаво. Айде, втора кула, чао. Добре, сега се ядосах. Сега пушвам в... Кога не се кулата? Това чайен скелет там го оставим, бе. Айде. Как се сплитнахте така, бе? Вие наред ли сте? Вау. Yes, и ние го взехме. Нъц. Сега, ако ма бие, оставям Clash Royale. Само ще снимем Clash of Clans. А това няма се допусне, защото аз казвам. Добре? Да, ти там си ги пускай, пич. Да, чакай, аз с тебе не се познавам. Не, бе, вижте колко го оставих, бе, на 376, бе. Много съм нервен този епизод. Много съм нервен. Извинете, че така виках, но просто парам от супер слабаците. То са кръсти Lumberjack. Браво на теб, дано да го имаш. Просто... Просто ме извинете, че така виках. Просто толкова много се нервя заради тази игра. Тя ма мрази. В най-скоро време стигнем ли с този абоната, този профил ви го давам. На който се падне, подарявам му го. Там giveaway, че там си го изтегли, който победителя като го изтеглиме, даваме му го и аз се отървавам от този профил и живота ще ме е мирен и кротък. Това е обяснението. Добре. Аз тук си ръшкам, бе, мен не ме интересува. Взимай ме. Аз като няма с кода... Ето, Lumberjack 2, ето ти Lumberjack. Ето Lumberjack. Здравей, приятелю, аз казвам и аз Lumberjack. Нека, бина. Браво. Значи аз ще се кръстя, как да се кръстя? Електролизърът ще ми се падне. Толкова ставаше този номер. Айде, цял сме. Жив съм, бе! Дай! Как на 30, бе, човек? Сега съм на един фарбол на ни стрели. Съм просто GG. Добре. Какво правим сега? Какво правим сега? Удай! Сега запа! Пат! Мире! Yes! Аре, мускетарки, моля се!
Върни се! Върни се! Не! Пак губим. Ай, стига, бе. Давай, добре, бе, не дей им се смей. Аз сега го правя за нарочно. Защото мен то профил не ми трябва. Сега ако се падне легендарка, много ясно. Паднахме на 6 арена екстра. 6 арена е хубавата арена. Добре, 402 голд. 2 джеймс. 15 барбериана. Бе, защо бе? Добре, приятели, ако този видеоклип ви е харесал, може да му дадете палец нагоре, да коментирате там, където видеото ви каза по-напред, дали искате да ви покажа привет сървър, с линк и всичко отдолу, Facebook страницата. И довиждане, съжалявам, че виках, просто се изнервих от факта, че съм толкова слаб. Та довиждане, ще се видим в следващия епизод. Ако пишете долу в коментарите за привет сървъра, ще го видите в следващия епизод. Довиждане, приятели!